български войн. Имам още една мечта, която се борвам с зъби и ногти да трябва да осъществувам. Надявам се, 2016 година се подготвим, но добре и да сме пак на най-високото стъпало. На кого искаш да благодариш тези мигове? Естествено са и за благодарност към мен близки. Искам да благодаря на много хора. Моето семейство, приятели, близки. Благодаря на тренерското ръководство в лицето на Армен Назарян, Милчо Радуловски, Янко Шопов, на президента на федерацията господин Валентин Йорданов, на господин Гриша Ганчев за това, че в времена на кризи той се съумя и продължава да ни помага, на Министерството на младежта и спорта за това, че ни осигуряват прекрасни условия ние да тренираме и да се готвиме добре. Пак е европейски световен първенство. Трябва да догодиха, трябва пак да ставаме европейски световен шампиони. Но главната цел е Олимпийските игри 2016 година в Рио.